Разбира се, че правото да се самоопределиш трябва да съществува. Въпросът е, можеш ли за пред обществото да променеш свои биологични характеристики? Не знам дали знаете, но преди 2 или 3 години имаше дело в Съединените американски щати, дело за педофилия, за един примерно 30 към 40 годишен мъж, който опипвал малко момиченце на 6 години. Но той казва, аз самия се чувствам на 7 години, няма нищо по-естествено от това. Това, как сме с това? Окей ли сме? Биологията има ли значение? Може ли всеки сам да определи възрастта си и да предложи това да стане официално? Аз самия също се чувствам по-млад, да ви призная.